Това е един опит за обяснение в любов към Варна. Това е филм за забележителностите на този град. Но не е за големите забележителности, които можете да срещнете в туристическите брошури и пътеводители. Не е за тези, които можете да видите в музеите и галериите. Те са относително вечни и могат да се видят винаги, стига да е в работното време на музеите. За тях можете да научите всичко от Google. Не, те не са в полезрението на нашето изследване. Незабележимите забележителности на Варна. Това е филм за малките, невидими забележителности на града. За онези, които ежедневно подминаваме. За местата, които дори коренните варненци не забелязват, но които оформят духа на града. Някои от тях са се превърнали в фолклор. Около други витаят неясни митове и предположения. Едни са вече в миналото, но от тях все още са останали материални следи. Втори съществуват днес, но утре няма да ги има. Трети са ефимерни, като тъга след дъжд, или глухарче в сянката на слънчевия часовник в 17:32, точно преди да бъде разпиляно по вятъра. Те съществуват само за миг и се загубват безвъзвратно. Именно за това са безценни. Не ги пропускайте. Човешката цивилизация е нарочила за ценни нещата от рядко срещани и относително вечни материали, като злато, сребро, скъпоценни камъни, но не и уникалността на всяка снежинка от първия и последен за годината кратък снеговалеж през март във Варна. Пожълтялата алея от листопада на Гинко Билоба пред паметника на Ян Новак през октомври е също толкова ценна, колкото и златното съкровище от Варненския некропол. Блясъкът на камъчетата, залети от морска вълна при залез на малкия плаж до Трета буна, не е по-малко ценен от този на скъпоценните камъни. Някои от забележителностите са толкова незабележими, че са чак невидими. Като ароматът на лефер и карагьосна скара, който се носи из целия град през късната есен. Има места и факти, които са достатъчно популярни, но никога не сме се замислили, че могат да бъдат класифицирани като забележителности. Като джолая, кривото дърво или пеликана Стойчо. И понеже Варна е жив град, към списъка на неговите забележителности винаги може да се добавят нови. Локациите на някои са известни, а за други само ще ви подскажем. Няма да ви лишим от удоволствието да ги откриете сами. Нашите жокери ще ви бъдат GPS-а. Ще трябва да проявите детективски умения в търсене на техните следи. Доказателството, че сте ги открили, може да бъде ваше селфи на конкретното място. Като награда за вашите усилия, можете да направите предложение за ваша лична забележителност. Тя ще бъде качена на специално създадена страница в социалните мрежи и ще влезе в евентуално продължение на този филм. За удобство ще номерираме забележителностите. Номерацията ще бъде произволна, а не според тяхната значимост. Пожелаваме ви приятно прекарване в това пътешествие. Надяваме се да се забавлявате.